Пасантало Love is Alive е създадена от Symphonix, Себастиан Арман, Борислав Константинов Миланов. И с мое участие, разбира се, аз дадох идея как да направим куплетите на песента. Тоест, заедно я сътворихме. Имах и други предложения, но може би така в последния момент се спряхме на Love is Alive. Заложих на Symphonix за това, защото те ми предложиха, т.е. бяхме на една вълна, мислехме еднакво относно това да има фолклорен елемент в песента. Плюс това Боби е българската част на Symphonix, който много държеше да има фолклор и смятам, че така много добре си пасахме. Ако трябваше румънския ми екип, с когато работя в момента върху други проекти и други поп неща, ако трябваше те да правят парче за Евровизия, предполагам, че щеше също да е готино, но не знам доколко щяха да успеят да хванат този фолклорния, чисто български момент, който има. Нямам представа дали песента ще претърпи някаква промяна, ако спечеля Евровизия. Това е решение по-скоро на екипа, който създава аранжимента и другите неща. На мен и така се ми харесва, но предполагам, че ще им хрумне нещо, така, нещо ново, нещо по... може би за изненада на почитателите и за нас да бъде малко по-различно. Също така песента... ако спечели, дай Боже, разбира се, ще има два ремикса, които ще бъдат много интересни. Един ще бъде леко баладичен, а другия ремикс ще бъде малко като регетон или нещо много-много забавно. Дори може да включим различни артисти, други, които да участват и да рапират вътре и да се получи много интересно. Смятам, че съм различна, излъчването ми е различно. Гласа ми е... Тоест, смятам, че съм достатъчно индивидуална, за да впечатля европейската публика, стига да спечеля тук в България. Бой Джордж е мой приятел. Запознахме се в Ротердам и от тогава имаме едни много хубави, много чисти така... отношения. Той страшно много ме подкрепя, което, разбира се, много ме радва и това е много голяма чест за мен. Един артист, който е имал толкова голям успех и продължава да държа на успех и дори като диджей в момента. Би го поканила в Баку, ако отида, разбира се, за да ме подкрепя и там. Ще бъда много щастлива, защото той е човек, който така е много духовит и определено ми дава много сила. Абсолютно приемам конкурса като национална кауза. Смятам, че един добър артист, добре подготвен, с хубава песен и добре представил се в Баку, това е един много добър плюс за България в очите на останалите европейски държави. Миналата година много ми хареса песента на група Blue и съжалявам, че те не спечелих. Ако спечеля Евровизия, ако хората преценят, че и публиката прецени, че трябва да съм аз и гласуват и ме подкрепят, смятам, стратегията ми ще бъде, предполагам, във всички насоки ще се действа, не само по интернет. Иска ми се да посетя и много, разбира се, държави, в които да представя парчето. Просто ще направим масирана реклама и всичко, на което сме способни. Абсолютно смятам, че всички са поставени пред равни условия. Не знам други години как е била организирана Евровизия в България, защото за първи път участвам, но много ми харесва. Сцената е много красива.
осветлението, 3D, мапинга, всичко, което поставих като условие от моя страна и от екипа ми, което пожелахме да видим на сцената, всичко това се получи. Всичко, те откликнаха на всички наши изисквания и аз съм много доволна и много щастлива от факта. Защото обикновено, когато един артист има някакви изисквания и не се отговори на тях, той се изнервя, не се чувства достатъчно... Не знам, когато ти развалят първоначалната представа и идея, след това не се чувстваш много в свои води, но всъщност всичко се оказа точно така, както си го бяхме пожелали. И това ми дава едно спокойствие, една сигурност, която съм на сцената, затова благодаря на целия екип на Евровизия. Не смятам, че ако не достигна до финала в Баку, това по някакъв начин ще попречи на кариерата ми, защото преди всичко хората имат очи, имат уши и могат много добре да преценят дали съм се представила добре. Ако съм се представила добре, аз се срамувам от себе си и не виждам нищо притеснително да бъда по-назад евентуално. Мой екип така от време на време хвърлят по едно око в интернет и гледат какви са нагласите на хората и как всъщност по-скоро наистина каква е нагласата на хората, дали ме харесват, дали какви са забележките и така нататък. Определено мнението на хората ме интересува за начина, по който ще се представя. Има много, доста голямо значение за мен, но лично аз не влизам, защото един човек, никой не може да бъде само обичан. Има и много хейтери, много хора, които просто обичат да пишат лоши неща. И понеже аз съм така доста чувствителна, това нещо веднага ми повлиява и точно заради това въобще не влизам и не се интересувам от тези неща. Заобиколена съм около себе си от хора, които ми предават само положителните неща и знам, че това не е много реално от една страна, но пък искам да има положителни хора около мен, да чувам хубави неща, да се чувствам добре. Това ме кара да се чувствам добре наистина и съм си създала среда. Пожелавам на всички зрители на телевизия Live 7, на всички, които се интересуват от Евровизия и в България, и в Европа, всички фенове на Евровизия, да бъдат преди всичко много-много здрави, много усмихнати, да има хубави песни на Евровизия и те да се забавляват много и да продължават да се забавляват с това.